Петър Петров, човек от агробранша, зърнопроизводител. Господин Петров, какво е пак това напрежение с изплащането на прословутите украински помощи от Европейския съюз на зърнопроизводителите и не само в, изобщо в агросектора? Напрежението тръгна още преди време, когато се наложи земеделските производители, зърнопроизводители и от другите сектори да излязат на протест във връзка с вноса на украинска продукция. От началото нямаше финансови искания, имаше искане съответно да се спре този внос. Но тъй като не беше спрям внос, Европейската комисия казаха, че ще отпуснат средства на България и там на още няколко държави, които са пряко засегнати от този внос, и тогава се стигна до изплащане на такива помощи. И сега има забавяне в изплащането? Има забавяне в изплащанията. Тези помощи бяха договорени още по времето на Николай Денков, когато бяха протести. След това не се случи ротацията, както... А има ли ги парите, извинявайте? А това не мога да кажа от гледна точка на това, че финансовия министър трябва да обясни има ли ги, няма ли ги. Това са европейски средства. Те не са от... И мисля, че има и от националния бюджет. Не знае точно происхода. Направиха някакви прихващания в бюджета от европейски средства, неусвоени, ги насочиха да ги изплатят, тъй като не бяха гласувани в бюджета. Сега, и, да. Като нямаше актуализация на бюджета, съответно не бяха определени къде ще дойдат и вътрешни резерви на Министерство на земеделието реално, оттам идва в момента. Господин Петров, в цялата история обаче има и няколко други пласта. В България много-много не се говори за злоупотребите с европейските средства. Аз си спомням преди много години, когато България изобщо не беше член на Европейския съюз, когато ставаше въпрос за така наречените виртуални крави в Корсика и за тези постоянни злоупотреби. В България има ли как те да бъдат засечени? Към края на мандата на министър Кирил Ветев, той беше разпоредил проверка през зимата, така да се каже, да се преброят животните, да се види реалната им бройка, тъй като част от животните са на пасища през по-голямата част от годината и съответно като отидат на пасището да проверяват, те няма как да ги хванат всички, да видят ушни марки и така нататък. Съответно, понякога, когато отидат на проверка, казват, те не са на това пасище, на друго и така нататък. На другия остров. И какво стана, след като Вътев разпореди тази... Той разпореди такава проверка, това, което знам, той мисля, че и при вас го беше казвал, но резултат от тази проверка не се чу... Резултатът е, че Вътев, Кирил Вътев вече не е министър, нали? Което казва всичко. Публичен доклад нямаше. Mm-hmm. Съответно, в агросектора се говори, че има на високи позиции хора от браншови организации и така нататък замесени, без да се коментират имена. Но причината да не се е оповести този доклад, най-вероятно, това, което каза Иван Христанов в едно негово интервю по земеделска медия, че България ще трябва да връща стотици милиони неправилно усвоени средства, тъй като в животновътството и не само в животновътството, и в зеленчукопроизводство, и в овощарство имаме обвързана подкрепа, тъй като това са чувствителни сектори и те получават едни допълнителни финансирания. И на тази база, когато имаме виртуални животни, т.е. част от тия животни не трябва да получат подкрепа, финансова подкрепа и по този начин ощетяват реалните животновъди, които са в сектора и парите са по-малко на практика. По тази причина Иван Христанов обясни, че още когато той е бил в Министерство на земеделието, те индиректно са разбрали също за виртуалните животни на база на ваксините. Знае се официалната бройка колко животни се подпомагат. Но когато тези задължителни ваксини всяка година, една част от тях остават, това означава, че няма животни. Че има много виртуални крави, овце и така. Индиректно. Да. Тъй като до вас се виждаха кадри на слънчогледи, какво стана? Който казва слънчоглед, казва цена на олиото и стигаме до сушата. Защото, нали си спомняте какви драми бяха с
от една страна производителите, вносители на слънчолето, от друга страна преработвателите му и производители на олиото. Май сушата и украинския внос така разбъркаха много пластове на тази игра. Ами ще се опитам да обясня така, че всички зрители да могат да ме разберат. Преди войната в Украина, януари, февруари месец преди да започне, цената на слънчогледа в България беше 1200-1300 лева за тон. Съответно цената на олиото 2,50 някъде. Съответно добивите, които получаваха тогава земеделците, около 300-300 няколко килограма имаше такива добиви. Днес, за втора поредна година, така да се каже, 23-та и 24-та, добивите на слънчогледа са около 200 кг. Цените на слънчогледа сега последната седмица 880 до 900, на по-далечените райони 850 лева цена за тон. Цената на олиото я знаете. Колко? Тоест, всички... Сега не съм пазарувал олио, жена ми се занимава с тия неща, но горе-долу мисля, че е около 2 и нещо. Там, и тоест, какво казвате? Защото никой не разбрах. Олиото, слънчогледа е по-ефтин, олиото е горе-долу същата цена, когато слънчогледа е бил 1200-1300, но в същото време добивите на земеделците са по-ниски. Тоест? Те съответно ще очакват и по-високи цени, тази цена да се вдигне. В същото време, когато миналата година, когато казахме, нали, че украинския внос заплашва българското производство и така нататък, от Украина, южната част на Украина, добивите са 300 кг на хектар. Това ще рече 30 кг от декар. Тоест няма да има достатъчно обеми слънчоглед, който да идва в България. Може би ще има някакви количества, които са предварително договорени и така нататък. В северната част на Украина, западната част, добивите са колкото са при нас горе-долу. Украинците имат по-голям интерес, т.е. слънчоглед, те да си го преработят и да изнасят олио. Не, т.е. на българския пазар ще има недостиг на украински внос, толкова проклетият украински внос. И какво ще стане с производителите? Производителите на кое? На олио? На разбира се, да. Производителите на олио най-вероятно ще внесат директно олио и ще го продават като български. Тъй като завършваме, господин Петров, но не и преди да кажете, големият бич не е нито украинската помощ, нито украинския внос, себестойността на българската продукция, и там идва сушата. Да, най-големият бич за земеделието не само за България, въобще за целия свят е климат. Съответно, сушите и горещините, да добавя, защото двете са малко различни, нанасят сериозни щети върху световното производство. Оказва се, че климата, това, което ни предупреждавах климатолозите, че 23-та е най-горещата в историята на Земята, откакто има измервания, но всяка следваща ще бъде по-гореща и по-суха от предходната. Което означава, че и в световен план добивите няма да бъдат добри. Сега вече до каква степен това ще се отрази на цените, къде ще се има някаква замяна на съответните, примерно няма да е слънчогледово олио, ще е рапично или соево или някакво друго, за да се задоволи търсенето, това е друг въпрос. Но проблема с климата, когато имаш едни и същи разходи или тези разходи растат, а по-ниски добиви, съответно себестойността на килограм продукция нараства. И това, което с вас и в предни предавания сме говорили за напояване, за най-различни технологии, за Европа, която е изостанала значително от САЩ. Било в селекцията, така нареченото ГМО, което вече не е толкова ГМО. Било и в напояването, в валежите, технологиите за предизвикване на дъжд, така наречената технология Cloud Seeding, засяване на облаци, където румънска компания се оказва една от водещите в света. Именно това засяване на облаци може да помогне не само на земеделието, но и на останалата част от другите сектори в България. Ще дам пример, проблема с пожарите, които бяха лятото, но тогава мина време, забравяхме за пожарите, ще се сетим пак на лято. Съответно, когато растителността изсъхне и стане пожароопасна и няма дъждове,
с едно такова засяване на облаци, на дъждоносни облаци, може да се предизвика дъжд и така да се предотвратява част от пожари. Доколкото е възможно, разбира се. Доколкото е възможно, разбира се. Много ви благодаря, както винаги. Нещо, щетите от климата, които от поройните дъждове, тъй като за кратко време понякога падат по 100, по 200 литра, 50 литра дъжд и това предизвиква наводнение и огромни щети съответно за останалата част от икономиката. Това също може с тази технология да се избегне. Добре. Но това са други теми вече. Много ви благодаря. Пряко от Добрич, Петър Петров, зърнопроизводител, както винаги интересен с нещата, които стават зад кулисите.